Ало? Ало? А, добре. Добре. Айде. Има писманти, 20 действи за заварите. Так влезна отдолу. Дай посмине за сини. Видиш? Дай му 5 минути. Как взима мамата си е. Кати, Мони! Какво правите, моите деца? Тачи как вади риба, тачи как е стило кръпно. Пейте, аз черта, пейте. Пейте. Леко мънца, не го напъвай много. Няма пък, ще го напъна. Напъни, бе. Да скъса. Дай ми на мене. На тебе, ако ти я дам, виждам просто фаса как без да искаш ще го залепиш на влакното. Ето го синьото си. Опа, синьото дойде. Колко метра е от синито? 10? Не, 6 метра, бе. то е рязано синьото. Мънцата, фащал, бе. Фащал, че фащал. Полекинце за газа. И в YouTube трябва плюс 18 да слагам. Бах, неговата мама. Бах, неговата мама, човек да не фани риба. Много долно племе, бе, човек. Къде аз взема? Как ги те тя чини, бе? Ударях 3 панички, пък трябва 12 да ударя, за да мина. Колко удари? 3. Не, 5. Ти пак си при последна позиция имам 4 патрона. Поне нощта на спал, ти ли бодър, като